Ти? Не, що не? Айде, може да е Никола, я ми кажи колко бонус сте спука. Стани, стани, сега ми кажи. Колко? Колко спука? Колко? 10, 20, 30, 40. Колко? Кажи ми едно число. 10. Браво, дай ми 5. Дай 5. Ай, ти си много силен, бе! Боже! Браво! Така, кой друг иска да ми каже колко болно ще спука? Я ми каже, кой друг иска да покаже? Я, лад си, приятел, как си казваш? Ти я ми кажи. Сашо. Сашко, ела тука сега. Колко болно ще спука, приятел? 15. Давай, дай 5, обаче внимавай. Дай, ма! Ай, щупи ти ме, на каса ми са. Приятелче, ела тука да ми помогнеш. Не се притесни, бе. Страхвайте. О, добре, тогава ще гледаш там, нали? Да, няма страшно. Добре. Я тази принцеса тук. Единството момиченце днес. Я ми кажи, колко болни ще спука ти? Те са 4. Браво, я не идам добре в пласка и си е страхотна. А някой друг? Някой друг от момчетата? Ти колко спука, приятел? Как си казваш? Ти я ми кажи. Аз Стефан се казвам. И колко болни ще спука, Стефан? 20. Добре, сега ще стане обаче много по-трудно. Защото като истински супергерой, естествено ще направим нещата много по-сложни. Така, искам всички да станете горе, да вдигнете ръцете и да ги сложите зад вашия гръб. Ето така. Така, сега. Не ви е позволено да използвате ръцете си, да спукате балончетата, а само с една определена част от вашето тяло. Може да предположите коя? Главата? Не, главата. Газа, крака? Ами гръсна тогава! Тупето! Така, става ли? Ете! Да, с дупето. Ще опитаме с дупето. Еми, така ли сега? Тя дама трябва да я слушаме. Така, айде с дупето да ви колко още се спомене. Три, две, едно! С дупето да дава! Дупе, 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 дупе! Давай, давай, давай! Давайте с дупето да дава! Четири, три, две, едно! И сядаме всички долу, браво, браво, браво! Деца, как се справите с това предизвикателство с дупетата? Разбирам, че не беше много лесно. И първо, преди да продължим, искам да ви питам, вие имате някакви любими песни, които искате да слушате? Някои любима песен има ли? Коя е твоята любима песен? Забравяй. Не знам, ама не. Коя е твоя любима? Не знам, кое и как се казва. Коя песен? Моята любима е... Кажи си го. Коя? Не знам как се казва, но... Не как си е така правят. Да. И иначе са е рапърската песен. Как? Кажи бе. Сашо, кажи. Сашо, кажи. Sunflower! Добре, слушаме Sunflower тогава, няма проблем. Готови ли сте? Бързо само с коренчетата, давайте бързо само с коренчетата. Три, две, едно, бързо, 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 бързо! Супер сте, деца, не просто изпирате! Деца, значи страхотни сте. Мисля, че всеки един от вас заслужава една специална супергеройска татуировка. Така че, ако може всички да седнете долу и един по един, аз ще ви направя татуировка, като ще започна с моят рожденник. Така, ела тук при мен, приятел. Сега ще вземаме едно столче от тук. Ако обичаш, го отвори и седни тук. О, вау, това съм аз там! Аз любимен супергерой ли съм? Я кажи. Точно така, браво. Виж как знаеш, как съм те научил. Сега,
ето ме, виждаш ли? Наде! Здравей! Хайде сядай! Да, ще сядай! Да, ще така не мърдай. Така трябва да стоиш и да не мърдаш. Че искам да застанеш точно тук, така. И искам да попитам един магиосник, истински магиосник, какво е най-важното нещо, което му трябва? Магическа пръчка. Точно така, магическа пръчка. Искаш да ти дам да имаш ти магическа пръчка. Така, искам всички да затворите очите първо. Затворете очите, затворете очите. Всички, затворете, close your eyes, close your eyes. Затворете, затворете, затворете. Чакайте сега, ще я намеря. Затворете очите, затворете очите. Ей, ето така намерихме моята магическа пръчица. Така, сега нещо много важно ще стане. Я ми покажи мускула си отново, да видя мускула ти. Така, супер, много си здрав. Така, сега какво трябва да се случи? Ще те помоля да държиш пръчицата много внимателно, защото ти си много силен, да не ми я щупиш. Обещаваш ли ми? Добре, дръж точно е тук отдолу така. Аз ще дойда след една секунда. Е тук така отдолу дръж. Браво, страхотен си. Нямай, чакай сега ще направим. What the hell? What did you do? You broke it. You just broke my magical wand. Who did it? Who did it? I don't know how. Your dad? No. Your mother? No. Who broke the magical wand? Me. I broke it. Me. Did I break it? He did a prank! Oh my god, I'm so sorry.